Какви са грижите на кметовете тук в региона? Сега си говорих, колко станах, час и 20 минути. Ми като навсякъде малко по-особени, защото те са пък по-близо до София. Това е плюсът, някаква една гледна точка, друга гледна точка, контингентът е по-близо. И всички искат да живеят в столица и около София. Около столица, това е областна дирекция. Това е с мен и съм главен секретар. Това съм новия директор на областна дирекция. И той по-ангажимент, че лично не държа да участва. Интересно беше, че едно място го поканиха, не него, поканиха тя каква е? Главен инспектор ли се върши? Главният инспектор, която е шефката на районното управление, той прави интерес, той ще е на събранието, да чуе хората по-говорят в едно от населените места. Но по принцип исканията си им и така желанията си им такива. Харесват полицията, да, добре, ако може повече, патрули, пътищата се говорихме, защото те са свързани неща, много неща са свързани с тежкия транспорт, тук е за разлика от много други места. Опитвам се да спомня разликите, има логистични бази. Залезте с пътищата, преминават камиони, искат да ги проверяваме. Главен секретар ми обясняваше, че това не е точно само наша грижа, но обещахме съвместно с ДАИ, Министерството на транспорта, да правим такива проверки, за да успокояваме гражданите. Защото тук има един мост, който между гара Елин Пелин, железен, там Шумел, напукали се сгради едва ли не, искат камери от нас. Аз им обяснявам, че камери слагаме такива за скорост там, където пък има пътно-транспортни пришествия, тежки, защото те не са безкрайен брой. Такъв разговор водихме, много от нещата според нас са решими. Аз точно им казах какво точно може да направим ние, какво не можем извън нас. Те даже имаше въпроси, които искат да ги отнеса включително до премиера, за примерно един път, който е обещан с 3-6 км между Елешница, ако запомних добре, и Чурек. Ето такива въпроси, но за полицията забележките бяха такива. Ако може още полицаи, за камерите ми хареса това, тук има видеонаблюдение, което са го изградили в града. Дадено е на полицията, те могат да го ползват. Това е добре, чували сте от мене и премиер им беше разпоредил. Говорихме за софтуер, който ние закупихме, всичко това е направено. Свързани са, ползваме ги тези камери. По селата не чух за камери да имат някакви изисквания, имало заведения, шумни. Всичко това, което е в нашите правомощия и заради това присъствахме цялото ръководство, отново казвам, сме взели мерки и ще ги променим. Сградата не ми харесва, говорихме и за това, няма ли да бъде санирана, няма ли да бъде направена, пожарата е до нея. Помолих кметовете, защото от тях зависи по програмата Ранен Хръстеж, да ги посочат тези сгради, така става, и да направим нещо. Те вътре се стараят, сега минах за това, малко се забавих, за което си извинявам. Минах да видя стаите, видях компютрите, някои от тях даже сами си ги купували, на места добре, на места не реновирани. Това ни е грижата тук, ако говорим за сградата.